Той ще ми каже. Няма пък. Аз имам кауза. Аз съм дошла тук за идеята, а не да му изпълнявам на него разпорежданията. Край, отцепвам се. Самостоятелно. Ставам независима. Независима. На другите избори ще им покажа аз на тях. Отивам си във Вълчи дол и си регистрирам моя си партия. И се явявам с моята си партия. И тя ще се казва Влияние. Айде път да видим. Че не мога пък. Те ще ми кажат на мен. Мога и още как. Ще ги засипя, ще ги отрепя всичките. Влияние, влияние, влияние.